Здравейте и добре дошли на YouTube канала ми. Казвам се Лалиана за тези, които са за първи път. И днес ще покажа новата кутия на Belmona Creative Box за април месец. Вчера успях да си я взема. Признавам си, че не съм гледала видеото, а вътре има много хубава изненада, която смятам да изгледам, след като изгледам видеото да сглобя. И така да започваме. Благодаря, Боряна, и аз благодаря. Тоест, имам бележка от създателката на кутията, с която ми благодари. Аз също и благодаря за огромния труд, който полага, като създава всичко, което създава. И това е проект Вечен календар. Бях чела, нали, в имейла, че това ще бъде нещо, което може да се ползва постоянно и завинаги. Но признавам си, не съм гледала видеото. Като гледам видеото, ще го направя. Не знам дали ще го снимам, ще видим. Така, другия голям подарък, даже не е този пънч. Бордюрен пънч. Аз много обичам, имам няколко броя. А бордюрните пънчове никога не са излишни. Надявам се да чувате прекрасната птичка, която чуролика. Има такива великденски зайчета, пеперутки, цветенца. Те са пластмаса, но като позлатено покритие имат или нещо такова. Имат. Извинете за грешките. Лапсусите, знаете, че ги правя периодично, не е нарочно. От тези хубави листенца. Има много красиви хартии. Предполагам, че са за проекта, но аз рядко използвам по предназначение нещата. Толкова ми харесва, че вероятно ще ползвам за нещо друго. Много са красиви. Има червено... папрат, щях да кажа. Как му се вика, бе? Мъх. Червен мъх. Идва ми на английски, извинете. И отново имат прекрасни тиченки. Много красиви тиченки. Да, много спагети. И накрая, но не на последно място, златен декопен. Въобще колекцията ми се увеличава многократно. И тук не знам дали ще се види. Ето тук вчера го опитах. Надявам се да се вижда. И това е творческата кутия на Белмона. Се сетих да ви покажа един момент, тъй като цветница мина, но Великден тепърва предстои. Исках да ви покажа пролетния венец, който направих. Ето сега се връщам. Всъщност, защо ви го показвам? Защото в много видеа... Да, това е една готова метличка. Тя е, нали, за баба Марта, но какво пречи? Метла да почиства. И всъщност защо ви го показвам? Защото ако сте гледали предишните ми видеа и въобще мои видеа, знаете, че винаги съм казала, че имам проблем, имам много цветя, обаче не знаем как да ги използвам. И това всъщност беше решението. Ето, то се вижда върху един стиропоров ринг или кръг, геврек. Просто използвах тези цветенца като някои. Това е хартиено цвете, с което съм закрепила. Ето тук. Това също е хартиено цвете. А тези, които си имаха център, просто с по една топлийка съм ги закачила, за да може да ги сложа на стиропора. Да. И всъщност намерих предназначение, не съм използвала. Всъщност на брат ми и снаха ми им направих също такъв венец.
племенника го хареса повече. Онзи беше повече в розовото, това е повече в червеното. Просто им дадах избор да си харесат. Ами това е от мене. Надявам се видеото да ви е било интересно и полезно. За най-малкото, дори да не направя видео след като направя, когато направя този вечен календар, най-малкото ще го снимам, за да ви го покажа. Благодаря, че бяхме заедно и до следващия път. Чао, чао!